Здравей, България! Гледате сутрешното предаване на Нова телевизия. Ние гледаме гала. Здравейте, аз пък вас. Добро утро. Добро. И какво сега ви, брадър? Да, сега точно не, малко Така. по-късно. Само да кажем на кафе, след това Big Brother. на зрителите, че повод за да те поканим е участието ти в Big Brother и, разбира се, започването на кафе. Да. Ще започнем обаче отзад напред. Защото на 16-ти стартира на кафе, нали така? 16 февруари, но отначало за Big Brother. Ти каза вече, че благотворителността е причината, заради която влизаш. Можеш и повече да разкажеш какво точно ще стане? Аз самата не знам какво точно ще стане. Знам, че тази година формата ще бъде малко по-различен. Аз ще представлявам Lions Club. Това е един много известен клуб в целия свят. Той се занимава с проблемите на незрящите хора основно. Това са хората, които са измислили белия бастун. Това са вече подробности, но ще защитавам каузата на незрящите хора. Колко свободна ще бъдеш вътре? Свободна? Да. Ами не знам, това Милен може да поможе секса да ми в къщата каже. Мирашли ще Какво да ти кажа? Аз съм бил извън къщата. Аз с тази Какво да къща... ме попиташ? Аз не знам кой ще е вътре, ти ме питаш секса Мирашли ще е. С тази къща се разминавам аз. Разминат съм във времето. Ти от Всеки път, нас тримата като че ли най-знаеш все пак. Да. Най-много неща знаеш. Колкото и да си бил отвън, може би знаеш най-много неща. Абсолютно различно. Аз съм 100% сигурен, че усещането отвън е абсолютно различно от това, което е усещането вътре. И аз съм сигурна, защото говорих с мои приятели, говорих с Дим Дуков. Той ми каза, че това, което му се е струвало отвън, е било наистина съвсем различно. Вътре се случват някакви неща. Защо и как? Аз си мисля, че съм човек, който се познава добре и въпреки това не мога да кажа, че съм 100% сигурна как ще се справя през това време и че няма да видя сама страни, които не познавам в себе си. Страх ме, да. Притеснено ми е. За какво те е страх? Какво може да се случи? Знам ли? По-скоро страх не. Тревожно ми е. Такова от неяснотата, от това, че не знам какво е вътре. Как ще се чувствам с хора, които не са ми близки. Далече пък от хора, които са ми близки и които обичам в един, за мен е дълъг период. Има и друго. Публични хора са губили така част от лустрото си, влизайки в със сигурност е така. И това сигурно го има. Аз съм суетна жена. Това да ме гледат постоянно, как се събуждам, как лягам, как точно си слагам четката, като си мия зъбите и подобни неща. Много си смела. Въпреки, че ти си миеш публично зъбите. Добре го правиш. Стана ми вече приятно да го правя. Каза с непознати хора. Да, популярни, но... Кои? Не знам. Четох някъде, че искаш в къщата да влиза Андрей Слабаков. Ще ми е приятно да влезе, въпреки че съм сигурна, че няма да влезе, защото той ще иска да пуши денонощно. А там най-вероятно няма да може да му се случи. И сигурно ще ме дразни това, защото аз съм непушач, но аз го казах по повод това, че обичам хората на изкуството. Харесвам такива хора и ще ми е приятно. Той е човек, който много харесвам, така че ще ми е приятно той да е там. И хора на кафе, нали? Много пъти, да. И това са били любимите ми гости, хората на изкуството, и за това си мисля, че с такива хора би ми било приятно вътре. Кой друг би искала да видиш вътре? Не знам, конкретен човек. Много настояваха тогава да кажа конкретно име, затова казах Андрей Слабаков в това интервю, което си чел. Актьори, музиканти, художници, творчески личности. Това са хората, които ми е приятно.